Здравейте! Аз съм Владимир от сайта Психотерапия онлайн за теб. Днес ще ви представя 5 проверени и доказано работещи съвета за справяне с страха. Това са 5 практически съвета от ментора на Майк Тайсън Къс Дамато. Страхът е най-голямата пречка пред ученето, но страхът е най-добрият ти приятел. Страхът е като огъня. Ако се научиш да го контролираш, ще му дадеш възможност да работи за теб. Ако не се научиш да го контролираш, той ще унищожи теб и всичко около теб. Подобно на снежна топка на хълм, ти можеш да я вдигнеш и да я хвърлиш или да направиш каквото искаш с нея, преди тя да започне да се търкаля надолу. Но след като се търкулне надолу и стане толкова голяма, ще те смаже до смърт. Така че никога не трябва да позволяваш на страха да се развива и да се натрупва, без да го контролираш. Защото ако не го контролираш, няма да можеш да постигнеш целта си или да спасиш живота си. Умът ти не е твой приятел, Майк. Надявам се, че знаеш това. Ти трябва да се бориш с ума си, да го контролираш, да го поставиш на мястото му. Трябва да контролираш емоциите си. Умората на ринга е 90% психологическа. Това е просто извинението на човек, който иска да се откаже. В нощта преди боя няма да можеш да спиш. Не се притеснявай, другият няма да може също. Ще отидеш на претеглянето, той ще ти изглежда много по-голям от теб и по-спокоен, като лед. Но отвътре той гори от страх. Въображението ти ще му припише способности, които той няма. Къс ми казваше, че за да бъдеш велик боец, трябва да излезеш от главата си. Той ме караше да седна и ми казваше: издигни се, съсредоточи се, отпусни се, докато не видиш как сам се гледаш. Кажи ми, когато стигнеш до тази позиция. Това беше много важно за мен. По принцип, аз съм прекалено емоционален. Едва по-късно осъзнах, че ако не се отделя от чувствата си на ринга, ще потъна. Аз може да ударя другия човек със силен удар и след това да се оплаша, ако той не падне. Къс силно вярваше, че в съзнанието си трябва да бъдеш това, което искаш да бъдеш. Ако искаш да бъдеш световен шампион в тежка категория, трябваше да започнеш да живееш живота си на шампион в тежка категория. Винаги да тренираш, да мислиш като римски гладиатор, да си постоянно в състояние на война в ума си и в същото време отвън да изглеждаш спокоен и отпуснат. Цялата статия с съветите на Къс към младия Майк може да прочетете на адреса, който виждате на екрана. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден!